Новолунието в Телец и отново носи темата "Готови ли сте да получите това, което искаш?" Защото Телец не гони. Той привлича. Но за да привлечеш, трябва да вярваш, че го заслужаваш. Затова сега ще потъпаме точно по тази тема. Ако сега не е най-удобният момент да тупате с мен, запазете това видео в любими и го направете в удобен за вас момент. Потупвайте и повтаряйте с мен. Започваме с карате точката. Въпреки че в мен има съмнение дали наистина заслужавам стабилността, сигурността и изобилието, към което се стремя, аз избирам да приема себе си напълно тук и сега. Продължаваме по точките. Това съмнение в себе си, това чувство, че трябва постоянно да се доказвам, тази стара идея, че изобилието не е за мен, тези корени от миналото, които казват, че нищо не е сигурно, тази умора от чакане и несигурност. Позволявам си да я видя. Позволявам си да я почувствам. И я пускам бавно, заземено и с любов. Аз съм готова за стабилност. Аз съм готова за сигурност. Заслужавам да пусна корени тук. Тялото ми знае пътя. Земята подкрепя всяка моя стъпка. Засявам намерение с доверие. Позволявам на желанието ми да се вкорени. И вярвам, че то расте. Поеми се дълбоко въздух и почувствай здравата земя под краката си. И си кажи: аз позволявам. Ако сте достатъчно дръзки, може да ми оставите коментар, като напишете какво би било вашето намерение за следващите 6 месеца. Само с една дума. Телецът работи бавно, но сигурно. Ще посееш ли твоето семенце днес?